Здравейте хора, аз съм Bluecraft. Това е моето първо клипче на новият ми акаунт. Аз в момента ще играем Minecraft 14.1. Както виждате, мисля да се забавлявам. Ще качвам всяка седмица нови видеа. Имам един приятел, който Стом. Може да се абонирате за него. Също така, ако желаете, ще правим с него нов акаунт, в който ще играем различни игри. И мисля да се връщаме към играта. Така, тук съм на свят, маговете, приготвя съм го точно за вас. И сега, тук като открием нещо за виждате ли, този вилиджър се малко ме дразни. Сега трябва да намерим някоя къща, в която да живея. Може да живея в залата, трябва да ограбя малко къщи, защото в момента нямам нищо. Тази къща мисля честно. Тук има. Само това ще ми трябва. Сега отивам в тази къща, в която мисля да живея. В църквата или замък. Наричат различно. Аз си го наричам замъка. Сега мисля да отидем малко за храна, за дърво, за да си направим кирки, мечове и така нататък. Да съберем малко дърво. Да знаете, че моят скин смешен. Ще си направя скин, ако желаете. В коментара долу, секцията за коментари, какъв скин искате. Или да си смена скина. Аз после, накрая на видеото ще ви покажа какви скинове мога да разполагам. Ще си изтегля и приложения и ще разглеждам разни скинове. Между другото, аз имам куче, че може. Ако пожелая коментари, дали искате да играя с камера, но аз мисля да се първо да кача няколко клипчета, да разберете става въпрос. Тогава вече може да играя с камера, да се виждам. Сега да се върнем в къщата ми, да си крафтме някои неща. Така. Така, сега да сложим два честа тук. Да сложим неща, които направих. Всъщност сега може да отидем на лов за неща, защото имам чувство, че скоро ще бъда гладен. Сега отиваме за прасета. И така нататък прави. Ето едно прасе. О, и крава, супер! Няма да я гоня, ще хвана овцата, защото ще ми трябва за легло. Може да си убия кравата, ето я. Доста неща му даде между другото.
малкото пръстенец няма да ми дава, няма да види. Визиджери. Ето бе, намерих една работилница. В нея ето има се сложа бронята. Ето виждате, доста ми е смешно. Скорост. Тук не ми дава нещо. Да има се пак. Да. Да засадиме. Свършиха ми. Така, сега да се връщаме в моята къща. Нещата. Така, съжи да е крат на това видео. Сега само остава да ви покажа. Те са си в Майнкрафта. Ето ги разни. Тук също има. Тук има само два. Другите Стив и Алекс с пловери. Ето има и Стив и Алекс обикновени. Тук имам долу. Чао хора. Скоро тази седмица може да правя и още няколко. Чао.